Кълба ти представя. Веднъж в дълбините на Черно море живеела млада русалка на име Лия. Тя имала коса като огнено слънце и опашка, която блестяла като звездно небе. Лия обичала да изследва морските дълбини и да събира съкровища, които хората понякога губели в морето. Един ден Лия се събудила в своята голяма ръковина, която й служила за легло. Ръковината била толкова голяма, че можела да се свие вътре и да се чувства като в уютен подводен дом. Наоколо светел мек от блясък от коралите, а до Лия си почивала нейната приятелка, медузата на име Мия, която се движела плавно с красивите си пипала. „Лия, време е за приключение!“ прошепнала Мия. „Чух, че на източния риф се е появил странен предмет, който никой от нас не е виждал досега.“ Любопитството на Лия веднага се събудило. Тя излязла от ръковината и заедно с Мия се отправили към източния риф. Пътят бил дълъг, но те се забавлявали като броели морските звезди и се състезавали с рибите. Когато стигнали до рифа, Лия видяла нещо невероятно. Голяма блестяща кутия. Тя изглеждала като нещо от човешкия свят. Лия внимателно я отворила и вътре открила огледало, което отразявало светлината по начин, който никога не била виждала. „Това трябва да е магия!“ възкликнала Мия, докато лъчите от огледалото танцували по повърхността на водата. Но кутията криела още нещо. Под огледалото Лия намерила перо, направено от метал. Морската звезда предположила, че е част от човешко изкуство. Лия решила да го отнесе до стария морски мъдрец, костенурката Теодор, който живеел на другия край на рифа. Теодор разгледал перото и се усмихнал. „Това е писец, използван от хората за писане“, обяснил той. „Те разказват своите истории чрез него, както ние разказваме чрез песните си.“ Вдъхновена, Лия решила да създаде своя собствена история, използвайки песента си. Тази вечер, под светлината на луната, тя седнала върху своята ръковина и пяла за приключенията си, за медузата Мия и за чудното огледало. Историята се разнесла из цялото море и дори стигнала до хората на брега, които се събудили с усещането, че сънуват нещо красиво. И така Лия разбрала, че дори най-обикновените дни могат да се превърнат с приключения, ако гледаш на света с любопитство. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за канала за още много магически приключения.